Лилипам. Обикновено. Лилипам. С две ръчички, с две уши. Лилипам. С тях понякога си служи. Бам. А понякога греши. Лилипам. Камион. Лилипам. И топка има. Лилипам. Дървен кон и параван. Лилипам. Добро утро, сине! Хайде, ставай! Чуваш ли, Бирлибан? Вече е 8 часа. Ей! Яначек! Чу ли какво каза мама? Стани, обличи се, изми се и не забравяй да си срешиш ушите. А какво? Лежи си и се правиш, че нищо не чуваш. Глупаво плюшено зайче! И на мен не ми се става. Трябва да се мия, да закусвам. И чак тогава ще мога да си играя. Ох! Ето ти мляко и кифла за закуска. Аз отивам на пазар. И не забравяй да си подредиш играчките. Не може ли после? После ли? Така ми каза и вчера. Значи днес е после. Хайде! Докато се върна да си свършил всичко. Яначек, чули какво каза мама? Подреждай, ако искаш да сме приятели. Яначек, ушите ти са доста дълги. Не се прави, че не чуваш. Подреждай, де! Ах ти, мързеливец такъв! Ами сега, откъснах му ухото. Нищо, Яначек. Струва ми се, че корените на твоето ухо се стоят. Вчера, когато котаракът Мацек събори саксията и изчупи цветето, татко каза на мама: корените му стоят, ти само го поливай. Хайде, хайде да вървим на двора, ще ти полея дупчицата на главата. Така... Мисля, че толкова вода е достатъчно. Сега ти си полежи тук на тревата. Щом ти израсне ушето, викни ме. Аз отивам да се полюлея на ябълката. Нали знаеш? Там на големия клон. Сега той е много нисък, защото ябълките са му натежали. Да. Ла-ла, ла-ла-ла, тра-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Раз. Два. Три! Ами сега? Леле, колко много ябълки се натъркаляха! Нищо. Татко ще се върне чак до вечера. Само мама да не забележи. Мяу! Мацик, защо ми лукаш? Мяу! Смееш ми се, а? Ще те науча аз тебе, като ти метна този камък. Мама сигурно се е върнала от пазар. Ако се прибера, или ще ме кара нещо да помагам, или да ям. Я да се полюлея на пейката. Как хубаво се огъват тъничката дъщица. Не, по-добре е да се люлее прах. Е така. Ей, чудесно е. Олеле, олеле, ами сега? И пейката се щупи. Много пакости направих. И клона щупих, и пейката щупих, и Яначек е с откъснато ухо. Я да го видя как е. О, Яначек, още ли не ти е пораснало ушенцето? Гледай ти, боли ли те? Да?
Е, не се тревожи, не се тревожи. Виждаш ли това тунелче? Ей, там, което се образува между храстите. А, то е вълшебно. Ти мислиш, че свършва до плета ли? Ами, лъжиш се. То е дълго, предълго и накрая има люлка. Люлка от тук до небето. На нея може да се поберем всички. И аз, и ти, и къщата, и градината. Яначек, ама ти май не ме слушаш. Сигурно чуваш лошо, защото имаш само едно ушенце. Не бой се, не бой се, ще ти порасне и другото. Пак ако не израсте, ще отидем да го търсим. Обещавам ти. Я, пчела, какво се е разбръмчала? Сигурно от кошера на съседите. Ей, я върви да си бръмчиш във вашия двор. Тук пречиш. Пречиш на мен и на Яначек. Продължаваш така ли? Кацна. Сега ще ти дам да се разбереш. Не се тревожи, Яначек. Размазах я. Нека сега пак бръмчи. А ние с тебе ще се поразходим. Бирлибан, хайде! Прибирай се! Не ти ли стига цял ден игра? Яначек, то наистина взе да се смрачава. Я да си лягаме преди да се е върнал татко, защото ако видиш чупения клон, пък и бай, вече заби се. Спи! Яначек, къде си? На пода съм. Ох, внимавай да не ме настъпиш. Обеща да ми намериш ушенцето, но не го потърси. Мислиш ли, че мога да заспя с едно ушенце? Страх ме е за загубеното ушенце. Ако го намери лисицата, ще го изяде и няма да го видя вече. Не бой се, Яначек, тук не идват лисици. Утре сутринта непременно ще го намерим. Не мога да чакам повече, сам ще тръгна да си го търся. Не бягай, Яначек. Ела си легни, нали без теб, мили мой, не мога да заспивам. Поне ме почакай. Ще тързим заедно, само да се облека и обуя. Тогава побързай. Готов съм. Скачай! Ето. Яначек, защо не си ми казал досега, че можеш да говориш? Защото ти нощем спиш, а денем аз не мога да говоря. Ох, ето, че и луната изгрява. Не си ли намери ушенцето, ще трябва да ходя до Кукленград за друго. А далече ли е Кукленград? Никога не съм чувал за него. Далече е, много е далече. А как се отива до там, с автобус? Не, пеша. Мисля, че най-краткият път минава през Бомбоново. Краката ме болят. Ще трябва да отидеш сам. Е, добре. Довиждане, Бирлибан. Почакай. Ще дойда с теб. Нали без теб не мога да заспя? Тук някъде трябва да е плетът. Вместо него виждам дълъг тунел и в дъното му ливада. А на ливадата люлка. О, ще се полюлея. Това е чудесна люлка. Вързи, не спирай. До Кукленград има много път. Добре.
кажи ми само как може да има такава хубава люлка, а никой да не се люлее на нея. Най-малко 10 деца ще побере. Ами дали скърца? Ако скърца, люлеенето ще стане с музика. Люлка с музика е най-хубавото нещо. Най-напред ще пристигнем в Бомбоново. Ей, ето го, вижда се. Колко хубаво мирише на карамел, на шоколад, на лимонови резинки, на сладолет. Почакай, къде така се разпърса? Можем да се загубим. Бягай, мене вече не ме болят краката. Чакай. Погледни, ямачек. Къщи от шоколад, от ореховки. Не ти ли се хапва? Да, но по-добре е да имаш две уши. Хайде да вървим. Ах, така страшно ми се иска да си отчупя от някоя шоколадова ограда или... Ах, какво дърво! Вместо листа по горите му има захарен памук. Сега ще се налапам с захарозани бадеми и с шоколад. Яначек, къде си? Яначек! Няма и следа от него. Я! Цяло игрище посипано с печени лешници. И рояк деца играят на него. Вижте, Бирлибан идва. Ти, момиченце, откъде ме познаваш? Аз не те познавам. Ха, аз пък те познавам. Тук всички те познаваме. Ти обичаш сладкишите, нали? Ела, ще се наядем до насита. Трябва да търся зайчето си, Яначек. Тръгнали сме за Куклен град. Страх те, че няма да настигнеш една малко зайче. Защо? Аз мога да бягам ужасно бързо. Ей, искаш ли ореховки? Ох, как ги обичам. Ела, виж колко много са. Цялко. Кажи ми, защо някои от тези деца миришат на малини, други на шоколад? Ами, всеки мирише на това, което обича най-много. Чудесно. Но бедният Яначек, трябва да го намеря. Навръщане пак ще се отбия в Бомбоново. Ти как се казваш? Катенка. Пак ще се видим. Довиждане, Катенка. Довиждане. А ако видиш една кукла с счупена ръчичка на име Хашенка, кажи, че я чакам. Да му се не види и това Бомбоново. Всичко има в него, само Яначек го няма. Къде ли пропадна? Добър ден, дядо! Добър ден! Защо крещиш? Да не съм глух! Дядо, загубих си плюшеното зайче Яначек. Има само едно ушенце. Бяхме тръгнали за Куклен град. По кой път е минал? Не сте ли го видели? Тук има два пътя, знаете ли? Зная, но си трае. Ама аз трябва да знае, за да намеря Яначек. Нали разбирате? Зная, но си трае. А защо си траете? Защото съм мръщелан за това. А мръщелановците не обичат да помагат. Това не е хубаво. Мръщелановците не обичат да правят хубави работи. И какво? Само се мръщат ли? Да. Да не мислиш, че и аз не съм бил момченце като теб. Майка ми ме молеше да ѝ помогна, пък аз се мръщих. Мръщих се и станах мръщелан. Тук никой на никого не помага. И на теб няма да помогна. Но виждам, че и от теб ще стане добър мръщелан. А, ето там има още един дядо. Какво гледаш? Не си ли виждал 7-километрови обуща? 7-километрови обуща? Точно това ми трябва, за да догоня Яначек. Дядо,
Дядо, извинете, не знаете ли дали край езерото не е минавало плюшеното ми зайче Яначек? Зная, но си трая, защото съм мръщелан. Ама тук само мръщелановци ли живеят? От Бомбоново до гората е страната на мръщелановците. Ах, дядо, услужете ми поне със 7 километровите си обуща. Не може. Но защо хвърлихте обущата в езерото? Мръщелановците не обичат да услужват. Те предпочитат да хвърлят някоя вещ, но не и да я дадат. Това не е хубаво. Още когато бях момченце като теб, не услужвах. Не си давах играчките и се мръщях. И така станах мръщелан. Леле, ами ако я стана мръщелан? На майка си не помагах. Играчките си не давах. Какво да правя? Я, един дядо тегли каручка с дърва. Намислих какво да правя. Добър ден, дядо. Ще побутам каручката с тебе. Колкото мога ще ти помогна. Мили Бирлибане, ти ме освободи от магията. Дълго бях мръщелан. Чаках някой без да го моля да ми помогне. Ти ми помогна. От днес нататък няма да се мръщя и ще помагам на хората. Знам, ти търсиш плюшеното си зайче, Яначек, нали? Да, дядо. Откъде знаеш? Горкото зайче. Имаше си само едно ушенце. То ми разказа, че отива в Кукленград. Мислеше, че е изоставено, а и аз не му помогнах. Защо не си му помогнал? Ами, още бях мръщелан. И сега Яначек е загубен. Ох, Яначек... Слушай, слушай, ако побързаш, ще го настигнеш. Той тръгна по оная пътечка, широката. Благодаря ти, дядо. Отивам. Ей, накъде? Момченце, накъде? Търси Яначек, Лисо. Плюшено зайче с едно ушенце. Отива в Кукленград. Не си ли го виждала случайно, Лисо? Ах, не съм го виждала. Жалко. Толкова обичам да гледам зайци. И с две уши. И с едно ушенце. Знаеш ли какво? Момченце, аз ще ти помогна. Ще дойда с теб. Два чифто очи по-добре виждат. Толкова ще се радвам да се запозная с твоя Яначек. А, няма нужда. Сам ще си намеря Яначек. Върви си, Лисо, при лисичетата. Струва ми се, че плачат и те викат. Нито плачат, нито ме викат. Те спят, пък аз ще дойда с теб. Я, какъв е този чуден сняг? Страшно се лепи по обувките. Какъв ти сняг? Това е каша от гриз. Кой е сварил толкова каша? Ако искаш да знаеш, тази каша е наваляла тук от детските чинии. Всеки път, когато някое дете не си изяде кашата, останалото навалява тук. И понеже децата рядко си изяждат всичко, тук непрекъснато вали. Ама как? Всяка каша ли вали тук? И моята ли? Ако си я оставил неизядена в чинията... Ами ако Яначек е попаднал в някоя преспа от каша? Ако знаех, никога нямаше да си оставям кашата неизядена. Няма ли свършване тази каша? Сега вали по-малко. Изглежда, днес повечето деца са си изяли всичката каша. По-добре, защото ако свие някоя виялица, кашата може съвсем да затрупа Яначек. Верно, верно. Но за съжаление няма преспи. Аз толкова искам да видя
Ямачек. Тук има една пейка. Ще седна да си почина. А ти, ако искаш, можеш да се върнеш. Като си почина, така ще побегна, че никой няма да ме стигне. Дори ти, Лизо. Малко се повъргаля кашата. Ти си знаела, че пейката е счупена и нарочно не ми каза. Верно е, че знаех, но не съм я счупила аз. Знаеш ли кой я счупи? Едно момче. Казвало се Бирлибан. Ти знаеш ли кой е Бирлибан? Зная. Как да не з... О! О! Опашката ми настръхна. Тя нещо май почувства. О! Затова крачета мои. Бегом! Я! Побегна! Лизо! Къде? Какво ти стана? Лизо! Чудесна ливада. Но аз съм сам. Хич не е хубаво да си сам. Не ни ли виждаш, не ни ли виждаш? Ти! Мой златен Яначек! Най-сетне! Как не те видяхме в тая висока трева? Но Яначек, пази се! С мен имаше една лисица. За лиса не ми говори. Нали избяг? След като се загубихме с тебе, срещнах една кукла на име Хашенка и една спукана топка. И те търсят куклен град. Ето ги. Това е Хашенка, на която Катенка е откъснала ръчичката. Здравей! А топката е ранена от сабя. Здравей! А това е Бирлибан. Бирлибан ли? Той ми е откъснал шенцето, но вече няма да прави така. Нали? Заедно отиваме в куклен град. Добре. Радвам се, че е решил да поправи стореното. Всички ще ни излекуват. Бирлибан! Къде си? Лиса! Бързо да бягаме! Да не губим време. Аз не мога толкова бързо. Не бой се, не бой се, ще те нося. Стигнахме реката. Погледнете, тук има и лодка. С нея ще преминем на другия бряг. Качвайте се! Бирлибане, аз не знаех, че можеш така сръчно да гребеш. След малко ще бъдем на другия бряг. Погледнете, лиса ни изпусне. По-бързо, по-бързо греби, Бирлибане. Аз ще ви чакам! Ще ви чакам да се върнете! Хубаво е, че наоколо никъде няма мост, иначе тази хитруша можеше да ни настигне. Ох, струва ми се, че никога няма да стигнем до Куклен град. А пък аз се питам, дали не сме се загубили? Не сме се загубили. Дървеното конче добре ми обясни пътя. Минава се и през Марзеланово и чак тогава е Куклен град. Струва ми се, че това е вече Марзеланово. Ами да, погледнете дърветата.
вместо ябълки и круши, по тях има салами, шунка, хлебчета. О, има дори и печени гъски. Как ще ям, как ще ям шунка, кракърши и салам? Аха, гледайте по ниските клончета, има и понички. Вижте, под едно дърво спи някакъв дебеланко, а под другото лежи една дебелана. Защо крещите? Без да искам. Извинявайте, ние отиваме в куклен град. Не сме тукашни. Виждам. А кой е този, дето спи под съседното дърво? А, оставете. Той е най-големия мързеланко в цяло Мързеланово. Той не може и да говори. Казва само да и не. А ти, Леличко, ставаш ли да си късаш нещо за ядене? Ами, само като намигна и каквото искам, застава пред устата ми. Ето, виж, кренвирш, хлебче и лимонада. Идея. Много е хубаво така. А сама ли се миеш и решеш? Ами, в Мързеланово сапунът и водата сами мият. Гребенът сам реши и четката сама мие зъбите. Ей, само се бавим. До сега да сме стигнали в куклен град. О, вие сте съвсем близо. Като стигнете края на пътечката, докато кажете ринги, ринги, рая, паднал дявол от трамвая, ще бъдете в куклен град. Довиждане! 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 Е, само не разбрах защо този дявол е паднал от трамвая. Сигурно трамвая е вървяла, дяволът е искал да скочи в движение и е паднал. Горкичкият! Дали му се е случило нещо лошо? После ще ги настигна. Само малко да си хапна. Лягам. Така, ето пред мен застава цяла печена гъска. Ножът реже, вилицата ми пъха в устата. Ох, коремът ми се изду, но не мога да спра. Олеле, олеле, няма да мога да мръдна. Ще мога само да лежа. Не, не, само това не. Искам да се движа. Искам да тичам из нашата градина. Да бягам. Да бягам от това проклето място. Дирли Банджо! Дирли Банджо! Търсих те и ето, че те намерих. А къде са другите? Върви си, Лисо. Другите се загубиха. Яначек ли се загуби? Яначек, а ти как стигна до тук? Намери се една лодчица и за мен. Беше скрита в тръстиките. Но сега сме пак заедно и няма да се разделяме. Куче, Лизо, чуваш ли? Бягаш, а? Хайде пак се върни. Хей, избяга. Чудесен слънчоглед. Ще спра малко да си отдъхна. Толкова прашец насъбрах вече. И двете ми кошнички са пълни. И аз ще си отдъхна малко. Ще почакам да се върне сестра ми и после заедно ще отлетим до кошера. Вие, пчелички, изпитвате ли жажда? Пиете ли вода? Ние пием руса. И от кладенчетата пием. Покажете ми някое кладенче, умирам от жажда. О, щом си жаден, ще трябва да се върнеш доста път назад. Не мога да се връщам. Не бива да се връщам. Не знаете ли някое друго кладенче по-наблизо? Не знаем. Но ти почакай. Скоро ще се върне сестра ми. Може тя да знае. Да искаше прашец, щях да ти отсипя. Прашец? Прашец мога и от земята да си взема. Ама не такъв. Този е жълт. По цветята го има.
Ние пчеличките имаме на задните си крака четчици и кошнички. Събираме го и го отнасяме в кошерите. От него правим кашичка за малките пчелички. Мед! Не, това не е мед. Мед правим от сладките сокове, които пием от цветовете. Никога не съм знаел, че имате толкова много работа. Сега като си помислих колко сте малки и колко ли пъти ходите да събирате, за да напълните едно бурканче мед... Не става съвсем лесно. Ето бялата пеперуда долетя. Бяла пеперудке, не си ли виждала сестра ми някъде? Скоро ли ще долети? Тук всички я чакаме. Мила пчелице, твоята сестра няма да се върне никога. Някакво момченце я е смачкало с камък, ми каза старата муха. Аз и тръгвам. Тръгвам си. За къде бързаш? Почакай старата муха, тя може да знае някое кладенче. Защо бягаш? Бедната пчеличка се е връщала от прирожбите си, а аз я убих. Аз съм едно лошо, много лошо момче. Ето, че пак съм сам. Къде ли съм сега? Бирлибаме! Бирлибаме! Хайде, умръзнани, да те чакам! Ей! Това се казва, приятели! Ето ме! Идвам! Погледни, Бирлибане! Пред нас е куклен град. Най-сетне стигнахме! Ау, какъв голям град! Наверно е построен от няколко строителни. Погледнете, на градската кула има и часовник. Колко ли е часът? Този часовник не върви, Яначек. Той е само така. А защо са им на играчките часовници, които вървят? Само хората имат нужда от такива часовници. Те си мерят времето, за да разберат кога от деца ще станат майки и баби. А нашето време си стои. Куклата си остава кукла, плюшеното зайче не пораства, топката също. Вижте какво малко магаренце. Виждал съм го някъде. Не знам дали си спомнеш. Ние с тебе, зайче, седяхме едно до друго в магазина за играчки. Виждам, че нямаш ухо. Ще се лекуваш ли при нас? Аз се лекувах тук. Хареса ми. И си останах в куклен град. Избягах от катенка, защото ми отряза гримата. А на мен ми щупи ръчичката. Бъди така добър, приятелю. Заведи ни при доктора. Момчетата утре имат матч. Как ще играят без мен топката? По пътя можем да разговаряме. С удоволствие да вървим. Всички тези играчки, които виждате, са избягали от децата, защото са се отнасяли лошо с тях. Децата мислят, че са ги изгубили. Това е нашият куклен театър, приятели. После може да отидем на представление. Виждате ли отсреща къщата с големия двор? Там, където пред вратата има страшно много играчки? Да, чакат ред при лекаря. Ого, ще има да чакаме. Добре дошли. Разполагайте се. Всички чакаме. В момента вътре е дървеното конче. Представете си, той глава няма. Всички се чудим как е дошло до тук. А няма ли да плача, като вляза при доктора? Откъде да знам дали ще плачеш? Страх ме. Няма защо да се боиш. Додето преброиш до три и си оздравяла. Искаш ли
да ти попея. Моля те, престани! Страшно ме заболя единственото ухо. И щом не ви се слушат песни, тогава няма. Моля да влезе следващия. Но това е нашият порцеланов бухал. Това е доктор Бухлю. Сега разбирам. Мама казваше, че е бил страшно учен. Вече съм сигурен, че ще ги излекува. Ямачек, миличкият ми, колко си хубав с две ушички. Много се радвам. И аз много се радвам. С едно ухо никак не ми беше добре. Вижте ме и мен. Все едно, че никога не ми е липсувала ръката. И никак не боли. А, видя ли, аз се боеше. Аз да съм се бояла. Не се изпомням такова нещо. Хоп-хоп-хоп-хоп. Погледнете как подскачам. Съвсем както преди. Ей, този доктор е вълшебник. Колко хубаво стана, че всичко има щастлив край. Предлагам сега да отидем на куклен театър. Отиваме! Сигурно е много интересно. Лисицата! Лисицата! Лисицата е в куклен град. Търси Ямачек. И лисицата! Лисицата, спасявайте се! Ямачек! Ямачек, трябва да се скриеш някъде. Но къде да се скрия? Поне гора да имаше наблизо. Гора ли? Тичете след мен, бързо, в кукления театър на сцената има хубава гъста гора. Скриха се! И Ямачек се шмугна на сцената. Трябва да намеря нещо, за да ударя лисицата. Някой е издървал една книжка с твърди курици и нарисувани кучета. Билибанчо, какво се е случило да си сам? Ямачек ли е избягал? Отивай си, лисо! Чуваш ли? Отивай си! С какво да си отида, Билибанчо? С самолет ли? Махай се! Ще те перна с книгата! Не дей, Билибанчо! Аз искам само да зърна Ямачек. Да го зърна с половин ученци и си тръгвам. Къде е Ямачек? Няма да ти кажа, лисо! Бягай си вкъщи, че лисичетата плачат! Ти за лисичетата не бери грижа! Те са си добре! Гледай ти каква хубава гора! Такава гора... Сигурно има зайци. Я да проверим, Билибанчо. Да не си посмела, лисо! Ще повикам кучета! повикай ги. Те са само нарисувани. Ще те перна! О! Майчете! Оле! Щастие! Аз не знаех, че тази книжка е вълшебна. Замахнах с нея и от книжката излязоха толкова много кучета. И прогониха лиса. Ура! Ура! Ама нали ви казах, утре е сряда. Момчетата ще играят матч. А без мен как? Да се връщаме у дома. Ямачек, хайде да се връщаме и ние. Вече си с две ушички. Разбира се, тръгваме. Почакай, ще тръгнем всички заедно. Макар че тук, в куклен град, много ми харесва. Да, тук е много хубаво, но няма деца. Ако децата не ни пазят, винаги можем да се върнем. Мило магаренце, ние всички много ти благодарим. Довиждане! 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 Стигнахме от Арано. Мацек! Я! Вие се познавате? Мяу! Това е нашият Мацек. О, защо се скри? Бирлибане, ако наистина това е нашият Мацек, трудно ще излезе от хамбар. Ще го е страх да не го започнеш с камъни. Защо ще го започвам с камъни? Искам само да го попитам за най-краткия път до дома. Виж го ти. Мацек си ходил на екскурзии до Котараново, а мама се чуди къде скита. Мили Бирлибане, а откъде ще знае той, че вече му мислиш доброто? Това е верно. Ох, ако можех да му обясня. Мацек! Мацек! Мяу! Мяу! Мяу!
толкова много котки се събраха, Боже мой! Толкова много котки! Страх ме! Страх ме! Ами ако някоя ми отхапи ушенка... Не се бойте! Не се бойте! Аз съм с вас! Сега ще се проберем през тунела, през тунела от хръсталаци в плета. Аз ще държа клонките. Пашенка! Пирлибани, чуваш ли нещо? Хашенка! Хашенка, мила, къде си? Няма вече! Аз никога вече няма! Само се върни! Това е моята катенка! Приятели, отивам при нея! Довиждане! И аз отивам при момчетата за футболния матч! Ето ни у дома! Пак у дома! Не мога да повярвам на очите си! Пирлибане! Къде си момчето ми? Това е мама. Още не знае какво се случи. Пирлибан! Пирлибан! Не е държава! Пирлибан! Нито име на река! Пирлибан! Не е принц! Пирлибан! Блестяща слава! Пирлибан! Не е къща на крака! Пирлибан! А момче? Обикновено. Не, щом някой призори с най-голямото вълшебство, добрина го надари. Пирлибан. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.